В нея ще участват по трима депутати от всяка парламентарна група. Комисията ще работи за срок от един месец. За председател е избран Желю Бойчев. Преминаването на собствеността на дружеството, осигуряващо електроснабдяването на повече от 2 милиона души в една трета от територията на страната, в ръцете на неясни собственици, при неизяснени обстоятелства и непрозрачно финансиране е недопустимо от гледна точка на националната сигурност. Ние ще подкрепим предложението, което се прави от страна на БСП, защото действително тогава ще стане ясно и ще излезе цялата истина, за да може действително да се спрат с тези спекулации и да се заиграваме с страховете на хората. От ГЕРБ предложиха освен сделката по продажбата, временната комисия да се разрови назад във времето и да се види дали има нарушения още при приватизацията на електроразпределителното дружество в Югозападна България. С позиция излезе и премиерът, който подкрепи решението за създаване на временна комисия. Вчера опозицията ме обвиняваше, че ги обичам и че през годините аз съм им пречил. Ние не сме пречили на никого, а сме искали електроразпределителните дружества да си спазват договорите и ангажиментите. Вследствие на което сме им пращали проверки на всичките и на трите енергоразпределителни дружества. Има наказания включително. ДКЕВР е взимал отношение тогава. Прокуратурата. Нека това да се занесе в парламента, да се покаже. Така че тук не става въпрос за харесване и нехаресване, а за изпълняване на ангажиментите. Вчера президентът Румен Радев обяви, че ще свика и консултативния съвет по национална сигурност заради сделката с ЧЕС.